Здравейте на всички от YouTube. Както виждате, имам диамантен кирка и два диаманта. Това е, дето поиграх малко. Това е първи епизод, между другото, ако не съм казал. Всъщност не съм казал. С мен има един бабък, който не чувате. Само са хили и друго не прави. Пак се е напушил, ама... Никой не знае. Значи, се намерих едно нещо, което след малко ще го експорна. Тук няма нищо. Добре, ето само са останалите диаманти. Сега ще ги взимам. Така не. Вече са 6 с диамантен кирка, значи щял съм да имам 9 диаманта, ако не бях направил кирка. Опа! Щях да падна с всички тези диаманти. Та не очаквайте много скоро епизоди от Суса Мастър. Той е нещо нередовен. Той само пуши наркотици и изпълва презервативи на стадиона в Ландро. Добре, ме тъпса. Как да е? Ало, чуш ме? Добре, той в момента играе GTA сам. Скоро може да снимам на тази глупава игра. Всъщност не е толкова глупава, защото съм играл аз. Но за жалост сервера много нема кефи. Та ако искате сервер на Сампа, пишете на Суса Мастър. В момента му правя реклама. Добре, чувам, че някой плува, а пак съм покрай лава, не знам кой може да плува в лавата, освен Пигман. Ага, тук отгоре има някакви пидари. Ако знаете кой е пидар, пидерас на руски. И не го чувате. Добре, това е изключително голяма дупка, която не искам да експорвам. Но за мое съжаление, аз съм лов за диаманти. Добре. Умрях един път. Не знам, че ли си... Добре, аз мисля, че ще живея в селото или не знам, ще се преместя. И аз в него. Той до смени. Че както аз няма да ми един диамант, ама как да е? Добре. Ти кога ще снимаш, между другото? Не се знае, скоро дошай. Добре, както и да говориш, да знаеш, че никой не те чува. Трябва да дадеш... Скоро съм го снимал. Скоро ще снима. Скоро ще ги снима клиповете. Той в момента не е в сервера, както казах, той е GTA. Скоро може да поиграя тази странната игра. Ох, какъв лак. Това фъпасото падна на 20, не всъщност на 10. Ще дължи на слаб компютър, ако ме чуете. Вика, че компютъра му бил слаб. Добре. Всъщност ме е малко странно, защото все още не съм качил видеото, с което казвам, че ще почвам да снимам нова поредица, а вече снимам част от поредицата. Добре, значи... Ох, те сме натаскал. Какъв шит. Всъщност... се сещам току-що за нова поредица. Да. Ще бъде странничка така. И не знам дали ще бъде осъществена. Ще бъде. Значи... може да снимам някой авторски клип на Даскало. 8 клас, като играят матч. Суса Мастър е 8 клас, който не знае. Необвързани. В момента ми говори на някакъв странен език. Аз не обръщам внимание много, ама...
Така де. Смятам да отида горе. Прави цял свят. Прави прът с уста ми. Излагат се, какво да ви кажа. Добре, както клипа няма стане много дълъг. То въобще... 1-2 часа. Да, веднъж имах един клип без да разбера на 3 часа някъде. После те не можа да го кача. И компютъра му се бъгнал. Да, абе, бъгнал се. Няма толкова с памет. Абе, виж, даже не го чуете, може да мисля, че ще го само, ама... Както и да е. Добре, защо всички селени са у моята къща? Въобще не ми става ясно. Всъщност това село така може да живее в него. Не съм много сигурен. Всъщност от... Не, аз не съм много... Бяхме почнали вече на поредица, но аз там много бързо забогатях, защото намерих две пирамиди подред и вътре имаше по 4 диаманта и... Много бързо станах от... Много имаше тези диаманти, така. Пак да казвам, който иска да играе, да пише на лъса. Едно от многото така основни правила в сервера е, че трябва да сте сериозни. Сериозни да снимате клипове. Не е съвсем задължително смисъл. Снимайте, но ако искате постоянно, ако искате не постоянно, ама все пак поне един клип трябва да имате. Така е. Тук има доста селяни, не знам въобще да се занимавам, да го правя това село. Нищо да го граждам, да развъждам селяни. Ще ми се търси перфектното място, не знам. Хлябче ще направя. Също аз няма да живея тук. Макар че миналата е доста богата. Обика останалото злато. И нямам вълна. Да, това е ужас. Тръгвам да събирам малко вълна, защото нямам къде да спя. Мастър, тук ли си, бе? Не. Вика не. Добре. Само... да ви кажа, че наскоро ме бяха приели в един друг сервер. Такъв пак, само че виж, там играят с всичките с Creative Mode, някъм сервера. Дори аз, какво правя тук? Да, не го няма да ви кажа. Ами... Въобще не е много яко там, защото мен с Creative Mode според мен да играеш с Creative Mode няма никакъв смисъл. Тъй като няма никаква трудност в играта. И целта на този сервер, тази поредица, ще бъде да направим най-красивия world, макар че ми трябва доста креативни хора. С малко мисля да снимам клип на третия епизод на Survival Island и да я кажа, че втория епизод Goodbye в такова частен епизод стана. Защото сам сте прелегла. Защото казах там някакви глупости, пък и той не беше много интересен. Аз в третия епизод ще ви кажа всичко, какво е станало. Абе, много селен е човек. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Абе, много са, къде. Бега тук. Връщам се. С мастърска са кейч пак. Добре. Смятам да приключвам епизода, защото искам да стават по-късички. Не искам да стане нищо фатално 10 епизода и се сама иска да ви кажа нищо за последно. Който иска да види Viper 996 Go на лъса.
Ей, да степа. Което иска да види с амастър по пишка да напише носа. Ей. И това беше всичко. Айде, това беше всичко и очаквайте втори селянин да роди тос. Айде, това беше мен. Айде, чакайте втори епизод.